Здравейте хора, днес ще ви кажа какво използвам за моята блестяща коса. Първо използвам това, което е пръскало за преразресена коса и го използвах преди малко. Второ, трябва да използваме това, което трябва да се пръска в корените и хубаво да се да се масажира. И после се среща, разбира се. После използваме това, което никъде го няма, след в Италия. Това е парфюм за това. И то се пръска 3 пъти. Един път тук и 2 пъти тук. Това се пръска само един път, защото е много силен парфюм за коса. После пак използвам едно нещо за развързване на коса. И то е ето това нещо. Това бялото трябва да се смеси с това розовото. Разклачите, става много приятен цвят. И да се разреши. Само че не го забравих да нанесем. Това сега ще го нанесем. Сега как ми падне четката. Много си харесвам косата, чак от малка. И се държа за нея да седи още все така бляскава. И откакто използвам, бъртона ми беше до тук. Както помните от предишните ми години, бяхме 2024, примерно 23-та година. Бъртона ми беше до тук. Но като си купих това, то ми помогна, бъртона ми да стигне до тук. И сега е така най-вече впуска в корените. И утре сте не с един, не с два, не с три, не с 4, ами с 5 милиметра. Може да е малко за някой, но за мен е много, защото косата всеки ден расте с 1 милиметър, а това помага да расте косата с 5 милиметра на ден. Може да гледам много към вас, но гледам към гледалото. Много си харесвам косата. Чао!